Дай, Господе, мир на този свят и на Украина. Не за това Ти създаде света за 7 дни. За да брат срещу брат върви, като в чужда земя. Децата срещу родители, а Ти всички ги обичаш. Дай, Господе, мир на света и на държавата ни. Не за това Твоят Син дойде на земята, за да хората живеят в грях и търсят слава. Те се бориха и проляха грешната си кръв. Живееше с тях. Дай, Господе, мир на този свят и на хората. И за това Ти създаде света за 7 дни, за да между братя, деца и родители имаше мир, любов и Ти живееше с тях. Дай, Господе, мир на този свят и на Украина. Твоят единствен Син дойде на земята, за да няма грях, омраза, войни, да не се пролива човешка кръв, за да търсят в Него спасение и път към Тебе. Дай, Господе, мир на този свят, не на Украина. На всичките си деца изпрати мъдрост. Спаси ни този свят от разруха, войни и катаклизми. Не ги допускай.